Не, първо ще го разточим и тогава. Точиш ли? Да. Какво ще правим? Какво ще правим за вечеря? Пица? Да. Пица, да. И къде ще сложим? В фурната да се изпече, нали? Да. Дин-дан-дан. Точиш ли, Рожботи? Да. Чудесно се справиш, браво на тебе. Пица ли прави Дани? Ето. Да. Какво ще сложим отгоре? Доматки, кашкавалче и саламче. И къде ще сложим после да се пече? Ето. Тук вътре ли? Да. В тавата и ще изпечем в фурната. Кой е тесто? Ау. Не може да сте. Да. Е така, за да те всички. Давай. Давай. Давай пак. Ти самичък ли искаш? Да. Добре. Ой, брашънце слага чудесно. Е, така малко да не залепва точилката. В нашия случай бутилката. Хайде точи сега. Браво на Дани. Дин-дан-дан. Дин-дон-дон! Да. Човек си пее докато готви, нали? О, браво! Не, фустичката не. Дани, не се яде брашно. Дани, само на пицата се слага, да. Айде сега, давай да точиме. Нали? Айде, Дани, че тая вечер още трябва да стане. Ето тук малко вътре. Брашънце. Това е много. Ба! Нацапа ли се целия? Да. Супер. Готови ли сме вече? Да. Сега трябва да го обърнем от другата страна. Нали? Да. Хайде сега, ти си пак. Дин-дан-дан. Обаче добре възприема. Да. Не толкова много. Мъничко се слага, да. Изцапахме ли се? Изтупай с ръчичките. Готови сме. Пицата е разточена. Сега трябва да се слага плънката. Да. Готов ли е Дани вече? Да. Готови сме. Хайде, искаш ли да слезеш долу? Да. Готов ли си? Изтупай ръчичките и слизаме долу. Обаче тесто не се еде! Стига толкова вече, Дани, си яла тесто. Хайде, готови си. Готови сме. Изтупай ръчичките и да слизаш долу. Готови сме. Браво! Да. Да. Да, да. Първата пица на Дани.